Здравейте, приятели! Аз съм в едно хубаво заведение, приятно, пицария. Само, че мен не ми се яде пица и си поръчах лазаня. А пък другите си поръчаха паста, карбонара или какво беше там. Прекалено сложни италиански термини, които много не ги разбирам, но една от карбонарите с нещо там като макарони или паста и така. Но това, което искам да ви покажа и да ви снимам, това е самата камина. Самата камина. Вижте. Самата гледка на тази камина ме стопля. Страхотна. Камината е страхотна с истински дърва и така. Италианските заведения, едната е разкошна. Аз търсих механа, търсих, но не намерих. Едно друго сномарско заведение.